Здравейте, приятели, аз съм Георгиев и в днешното видео ще играем с една много известна TikTok личност, Деди Генерала. Къде бъдем? Ми падаме в Brutal Boxcars, там на някаква хубава локацийка. Окей. Идвам да яр. Убийте се. Дед. Убий го. Супер. На мен има човек. Ако може го уби. Една секунда. Това май до теб. На мене? Травис Скот. Идват на един бик. Окей. Първо. Виждам го къде. Ето къде. Браво. Найс. Тук ми попва медкит. Сега, ми трябва да намеря помпа. Идвам. Убили ми. На мен има дома. Минус 62, идвам. Той един е бот, да знаеш. Браво. Виждам го. Били го? Дет. Браво. О, лила помпа. О, аз имам лила бомба и лила задалечно. Ори. Така. Сега той взимам... Ела тук да хилнем. Чай да хилнем на мини, да те чак сплашна. Така... Да почваме се така. Дет. Браво. В града се бият с изкачала. Идвам. Бедно. Дет. Браво. Са някакви мега тегавите. Много са тегавите. На влака въгнах малко. Не, Мали как ще се хвърля. Намери специален чест. О. Отзлатната помпа. Ей, там напред се бият. Да, виждам. Убих един. Браво. Не убих. Убих трети. Браво. Ой, да го разкола. Не, аз ще умра. Не, убих го. О, браво. Нема застрела, отстрани са. Идва. Окей, сега ти брам. Не, аз съм дет. О, пак ти се стресна. Не се стреска. Дет. Браво. Ооо, Още няма. една. Чакай колата. Пак не умря. Откъде? Не, там също ще регистрираше преди малко. Мале, ние ги цепим, бе, ние може да направим 20 бомба. Вай топ 15 сме, още цели 13 човека. Трябва да ги изгаврим. Опе, на това духче.
Той е при тебе, ма духчето. Да. Минус, ого, на малко е. Виж го, о, не. Аз го бия. Обаче той е малко труден. Малко е труден, да, и аз така. О, не. За много да ме убият. Давай на малко. О, той докато хитва, докато се мъчи да нахитне. Браво! Взимам катаната. Медальона е за мене. Ще се опитам да го взема. Не! Няма как да ги взема във въздуха. Я да видим. О, безкрайен. О, на мен ми трябва катана. Чух някъде човек да лети обаче. Не, децам. Деци? Не, умря. Как си дец, защо? О, той има там. Долу. На медальони. О, не, паднах. Не бе, надолу искам. Отиди да вземеш карта, аз обрях. Долу ли са те? Горе ли са? Къде са? Не, те са горе. Долу ми е картата. Отиди да вземеш, моля. Тям, спокойно. Сериозно ли си са вакаше? Извини катаната. Имам летиша катана. Накъде да отидеш? Аз отивам на лулта да се го взема. Добре, внимай сам да не умреш. Или си най-тега, няма как да те убият. Къде ми е? Тук има катана. Ето го. Ето ти го тук е ота. Дет? Къде съм? Отвиждат катана. Дет. Браво. Там са бият. Не знам дали ги Аз чуваш. се хилна. Аз ще взема това. Идва кола над нас. Тук са. Идвам. Хънтинг райфъл. Взем го за ноускопа. Минус 96 крак. Един крак ли? Идват, да знаеш. За тебе. До тебе да знаеш. На малко е. Той аз съм на малко. Не. О, две. О, ноускоп! Моля го последния. Ноускоп много последния. Окей, моля го убия. Не го бий, молята. Браво, бе! Така, приятели, надявам се клипа да ви е харесал. Лайк, сабскрайб и ще видим в следващия клип. Чао и до нови срещи!